Какво става, пичове? Това е Болскин канала. Болскин е един проект, който ми се върти доста време в главата и най-накрая се осмелих да започна. Тук ще си говорим, или пък аз ще се говоря самичък за неща, които ме интересуват в ежедневието ми, именно американски спортове, като за начало доста и предимно само NBA, но малко NFL, т.е. американски футбол, може би понякога бейсбол, но предимно ще говорим за NBA. А, Считам, че доста хора се интересуват от баскетбол, доста хора играят баскетбол, доста хора следят NBA, но не толкова много от тях влизат в същността на това, всъщност а, как се случват нещата в лигата, от финансова гледна точка, нещо, за което ще се говорим днес. Ще правим анализи на баскетбол, на матчове, на отбори и така нататък. Но като начало днес, като 6 юли, днешна дата, може да започнем с малко повече разяснения за финансовата гледна точка на лигата и това как е конструиран тавана на заплатите. Понеже, както знаете, ако се интересувате, няма баскетболни мачове в момента. Играчите са в почивка, но лигата никога не спи. На 1 юли изтекоха договорите на доста играчи, които сега имат възможност. Някои от тях вече подписаха, повечето всъщност с нови отбори или с предишните си такива. И мисля, че сега е правилният момент, в който да поговорим за Cap Space, за това какви договори има, какви са изключенията, какви са последствията от навишаването на този таван на заплатите, защо го има също така. Така че давайте да почваме с колко всъщност е salary cap. Salary таван на заплатите за следващия сезон ще бъде 155 милиона долара. Тоест, отборите, 30 отбора в лигата трябва да се вместят в тези 155 милиона долара. Естествено, това може да се надвиши. Нарича се soft cap или мека шапка, т.е. може да бъде надвишен, но оттам идват различни последствия, изключения и други проблеми за отборите, които го надвишават. Целта на този cap space е естествено да има по-голяма, по-равностойна конкуренция в лигата и естествено един отбор да не събере всички звезди, като да кажем Lakers или Clippers или Boston или Golden State са отбори, които имат собственици, които имат доста по-големи възможности и могат да си позволят да плащат големи заплати на най-добрите играчи. Затова лигата е измислила този таван на заплатите, за да има равнопоставеност и естествено надвишаването да идва с различни последствия. Да започнем с това какви договори има в лигата. В лигата има няколко вида договори. Почваме от най-ниското ниво, естествено, от новаците, така наречените rookies, които всяка година влизат в NBA през драфта. Те получават фиксирана заплата, в зависимост от това под кой избор в какъв ред са избрани в драфта. Дали било то първи, втори, трети или 17, 18, 19 и така нататък. Имаме максимален договор, който максимален договор в по-голямата част, в по-големите случаи се равнява на около 25-30 до 35% от този cap space, за който има всеки отбор. Имаме и Supermax договор, който е нещо доста рядко. Supermax договор идва с естествено постижения за даден играч, т.е. трябва да си постигнал достатъчно индивидуални постижения, примерно MVP, All-NBA играч, трябва да имаш минимум 7 години стаж в лигата, за да го получиш, трябва да си останал в отбора, в който си бил драфтнат, за да получиш такъв договор. Пример за това е Джейсън Тейтъм, който мисля, че преди година и половина подписа за над 300 милиона долара на година, за над 300 милиона долара за 5 години. След като стана All-NBA играч и изпълни всичките условия, за да получи този договор от Бостън. В момента, в който се случи това надвишаване на тавана на заплатите,
означава няколко неща. Естествено, в зависимост от това с колко бъде надвишен, пропорционално се покачват и последствията. Минаването над CapSpace не означава, че не можеш да подписваш договори с играчи. Напротив, има изключения, като някои от тези изключения се наричат Bird Rights. Какво са Bird Rights? Bird Rights ти позволява да задържиш свой състезател, който дори ако си над CapSpace, имаш право да подпишеш договор с него, но той трябва да е бил 3 години в отбора ти, без да е сменил отбора си като свободен агент. Имаме също така и наречените Early Bird Rights, което е подобно нещо, но при него трябва даден играч да е играл 2 години в отбора ти, за да можеш да подпишеш, въпреки че си бил над CapSpace. Bird Rights не ограничават това колко плащаш на дадения играч, било то 5 милиона или 35 милиона на година, но ти дава правото, ако този играч е бил определен период от време в отбора ти, да го запазиш. Има някои други изключения, които отборите получават в зависимост отново от това колко са надвишили този таван на заплатите. Mid-level exception, примерно, ти дава право да платиш около 12, 13, 14 милиона, което е горе-долу средната заплата в лигата, за даден играч, дори да си над CapSpace. Отново това зависи от това колко си надвишил този таван, за което след малко ще ви разкажа. Имаме Biannual Exception, който е подобен, но стойността му е доста по-малка, около 4-5 милиона, които може да използваш всъщност веднъж на 2 години. Благодарение всъщност на тези Bird Rights, за които говорих преди малко, Golden State и шампионския отбор и шампионското трио на Клей, Стеф и Дреймонд Грин успя да се запази толкова дълго време, понеже те бяха драфнати от Golden State, бяха изпълнили условието за 3-годишното условие да бъдат част от отбора. Собствениците имаха достатъчно пари да платят и при успехите колко титли имат? 4 титли. 4 шампионски титли. Собствениците на Golden State решиха, че се струва да плащат по-големи данъци към лигата, което обаче, както знаем, резултатът беше впечатляващ. 4 шампионски титли си една мини династия. Така, да поговорим повече за последствията и данъците, които даден отбор трябва да получи, ако надвиши този CapSpace. Преди около 2 години отборите и лигата подписаха нов колективен договор за труда, в който се сложиха едни последствия наречени aprons. Първи apron и втори apron всъщност. Първият apron за следващия сезон, говорим с цифрите, които ще бъдат актуални от тук нататък. За следващия сезон първият apron ще бъде заложен на 195 милиона долара. Тоест, ако отбора надвиши над 195 милиона долара, следват няколко рестрикции, като изключим естествено данъците, които плащат, парични данъци, които плащат към лигата. При надвишаване на тези 195 милиона долара, отбора не може да използва този biannual exception за подписване на играч, който е около 4 милиона долара веднъж на 2 години. Също така получават и други рестрикции при трейдове на играчи. Вторият април на следващия сезон ще бъде заложен на 207 милиона долара. Ако даден отбор надвиши тези 207 милиона долара, то следват доста неща. Първо, не можеш да разменяш избори от първия кръг на драфта, или твои избори. Тоест, всеки отбор има по 2 избора в драфта по принцип, които може да разменя за други избори, за играчи, но всеки отбор започва с един избор в първия кръг и един избор във втория кръг. Ако надвишиш тези 207 милиона долара тази година, няма да можеш да трейдваш пиковете си за следващите 7 години, т.е. те остават замразени. Което естествено означава, че
няма гъвкавост, не можеш да предложиш това на друг отбор в замяна за играч, примерно, или за друг пик. Не можеш да използваш mid-level exception на стойност 12-14 милиона долара. Не можеш да използваш, да добавяш пари към трейдовете си. А, тези епрени доста промениха лигата в последните няколко години и начина по който се построяват отборите. За пример ще дам Бостън, които бяха влезнали в този втория епрен през миналия сезон, плащайки доста високи заплати на доста голяма част от играчите си. Джейсън Тейтъм, Джейлън Браун, Порзингис, Джрю Холидей, Дерек Уайт. Причината, преди която бяха надвишили този таван, естествено даде резултат. Шампионска титул през 24-та година. Но ето сега, тази година в плейофите, Джейсън Тейтъм скъса Ахилес срещу Ню Йорк. Ще пропусне, може би, целия следващ сезон. Не може би, със сигурност ще пропусне целия следващ сезон. Което накара Брад Стивенс, който е генералният менеджер на Бостън, и неговия екип да опитат да трансформират отбора си. Това, което те направиха, беше да пратят Кристъпс Порзингис в Атланта в замяна на Джордж Ниянг и да изпратят Джрю Холидей в посока Портланд в размяна на Анфърин Саймънс. По този начин Бостън освободиха доста голяма част от заплатите си, която ще им даде достатъчно гъвкавост в следващи сделки, подписване на договори и ще се опитат в рамките на един сезон да ребилднат този отбор от 24-та около Джейлън Браун и Джейсън Тейтъм, когато той се върне. Така че ето един от претендентите за титлата в последните 5 години непрестанно Бостън. Тази година според мен ще изглежда по доста различен начин. Едва ли ще се борят за нещо повече от топ 6 на изток, топ 5 и в движение ще опитат да изградат нов състав, чакайки Тейтъм да се върне от скъсания Ахилес. И така, общо това е много набързо, накратко, надявам се ясно обяснено всъщност как е структуриран един бюджет. Естествено не влезнах в много детайли, в които в следващите епизоди ще си говорим за това кои играчи, къде отиваха тази година, какво се случи. Трейдове следват, предполагам, следващите месец и половина, които отново ще реконструират ростерите в лигата. И поглеждайки върху тях, ще говорим пак за всички правила. Нещо, което и на мен не ми е толкова ясно. Напоследък почнах малко повече да се интересувам от това как всъщност се случват, какво ти позволява втория епрен, какво всъщност не ти позволява втория епрен, какво не ти позволява първия. И така, това е Cap една сложна система от ограничения, изключения, възможности и жертви, които отборите правят и дават, за да подредят един състав от 15 играча, който да защитава цветовете им. И това е за сега. Peace out!